Днес ще ви покажа как направих още един брейнрот по моя рисунка с помощта на ChatGPT, но този път ще бъде малко изменен, защото първия път дадох само скица. Ето как изглеждаше. Както виждате, тук няма никакви цветове, а само контур, затова ChatGPT избра цветовете. Сега ще направим всичко от начало, като използвам за база тези две снимки. Започвам контура с молив. Може да оставите ChatGPT да направи по ваша идея брейнрота, като само дадете обяснение какво искате да бъде. Но ако искате специфично разпределение на ръцете, главата и тялото, може да си направите скицата сами. Аз използвам снимката на юрдечката за главата, а тялото ще бъде изцяло мравешко. Не съм много старателна с контурите, защото всичко ще бъде запълнено после с цвят с акварела. Сега просто искам да направя позицията на моята юрдечка-боболечка. Ето, че контурите са готови и започвам да нанасям вече цвят. Започвам с по-малко вода, там където искам да постигна по-детайлни елементи. Там където искам да се получи преливане на цветовете и мога да използвам и повече вода. Когато фиксирате детайлите, може да използвате повече вода, за да разнесете цвета там, където искате да бъде малко по-светло, или да постигнете прозрачен ефект. Хубавото на акварела е, че може да използваме светлината на хартията, за да постигнем по-светлите ефекти и отраженията, но това също е недостатък, защото трябва да бъдем много внимателни при нанасянето, за да не допускаме грешки. Отново ще използвам тънкописец за финалните детайли. И ето, че нашата юрдечка-боболечка е готова. Сега ще изпратя на ChatGPT да видим какво ще излезе като резултат. Казвам му да ми направи 3D илюстрация по тази снимка, като давам допълнителни пояснения какво има на снимката, за да не обърка някой елемент. Също пояснявам какъв да бъде фона. Ето и резултата. Този път нашата юрдечка-боболечка е черна, а не с сива глава, както беше избрал ChatGPT първия път. А на вас кой вариант ви харесва повече? Кажете в коментарите и ударете по един лайк, ако ви е харесало видеото.